Косил е основният купунджия в къщата и обикновено демонстрира добро настроение. Скобарът е и единственият, който разбира странния Умберто. Тежко кастание. Абе, знаеш, недобре, чувстваш недобре, трябва релакс. Big Brother, като свършим, може да дава мисия на нас двама, навънка, да правим репортаж. Улично. На улица, да. Може, аз така мисля, може, разбираш? Сигурно. Що ти много добре снима, аз говори, става супер, аз те гледам. Так, много добре. Ще обясня. Ей! Ти има гадьо? Аз няма. Има гадьо? Няма! Думите са ти, спирай моите писма. И не